Браво, аплодисменти, моля за прекрасните танцори, справиха се чудесно. А сега разтваряме краката. И правим. Горе, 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 горе. И сега. Оп, туп. Оп, туп. Сега същото го повтаряме, но ръцете долу. Долу, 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 долу. И махаме. А можем ли силно да кажем? Зумба е, зумба а. Още по-силно. Да пускаме тогава 32. Изненадахме диджея. А, видя ли сега? Музика! Танцори никога не се изморяват. Сега скриваме лицето.